Пловдивският художник Ангел Герджиков и варненският скулптор Венцислав Марков преплитат интересни стилове в експозиция на галерия Ларго. Авторите са твърде различни един от друг. Представители на различни поколения, различни школи. Различни са и темите, които ги вълнуват. Въпреки това, творбите хармонират помежду си и се допълват. Докато творбите на Ангел излъчват повече нежност, деликатност, героите са поети по душа и музиканти по призвание, то творбите на Венци са по-сурови, експресивни, насечени от страстта на художническата ръка. Пловдивчанинът не изневерява на любимите си теми и герои. В творбите му отново ще открием пейзажите на малките селца, сгушени край реката или гората. Така той нарисува с думи оптимизма си. Когато влязох в галерията, първото нещо, което направих спонтанно, е да се усмихна, защото ме завладя експлозия от много такива жизнерадостни, светли, емоционални тонове. По принцип ли си оптимист в живота? Виждам, че всичките платна са заредени с много позитивизъм. Абсолютно. Абсолютно оптимист съм. Винаги съм се стремял да не се поддавам на общите настроения в нашата мила родина, които са абсолютно негативно насочени. Винаги съм казвал, че като че ли почнахме да забравяме, че има и хубави неща в този живот. Почваме да се концентрираме единствено върху лошото. А пък, когато мислиш само за лошите неща, почваш да водиш след себе си още по-лоши. Всъщност, това е... Не можем да казваме, че лошото в живота идва само отвън и ние сме неговите жертви. Напротив. То може да идва отвън, ние го грабваме, преувеличаваме го, правим го своя същност и почваме да го сеем наоколо. Точно това е нещо, което искам да избегна в моите работи. Напротив, радвам се, че така въздействат. Точно това е основната ми цел, която съм гонил като въздействие. Човек да погледне и да се усмихне, да му стане малко по-приятно. Е, няма да му променят кардинално живота, естествено, но поне за момент... Малко ли е това, че ще го усмихнат? Коя е обединяващата тема около всички тези платна и за колко време нарисува този цикъл картини? Обединяващата тема е и заглавието на изложбата, което е неочаквани празници. То възникна вследствие на моите разсъждения относно празника по принцип като такъв и като ролята му в живота. И при тези разсъждения стигнах до това, че най-приятният и най-пълноценният празник е именно неочаквания. Не празника, в който се гласим дълго-дълго и накрая резултатът е това, че сме се напили отново. Той е другия, който идва спонтанно при някакво стечение на обстоятелствата и се случва едно наистина приятно събитие вследствие на събирането на хора, обстоятелства и условия, и възможности, и става нещо наистина приятно. Както и всяко едно, дори най-малко събитие, което би могло да зарадва човек, всъщност е един неочакван празник. Картините ми подсказват, че си познавач на селската душа, на народопсихологията, защото бита по някакъв начин присъства в тях, така ли е? Значи винаги съм обичал да обикалям едни села в Родопите, такива позабравени, изоставени и са много интересни, много живописни. Специално пейзажите започнах да правя този род пейзаж от след посещението ми в едно родопско село, което се нарича Косово, което е много интересно, то е разположено на едни байри и от пръв поглед създава иллюзията, че къщите са криви. Те, разбира се, не са криви, но това е някаква такава оптическа иллюзия, защото на байрите, които се спускат надолу и долу в ниското е кръчмата, която се нарича безгрижен живот. Просто приказка. Как да не нарисуваш нещо след тази гледка? Това беше преди доста години, но тогава аз не съм спрял да ги рисувам. А защо музикантите присъстват толкова осезателно в няколко от платната? Някакво лично отношение? Лично отношение принципно към музиката. Музиката е продължение на това, което не можем да доизкажем с думи. Там вече се намесва музиката. Вроден оптимизъм виждам от теб. Как оцеляваш днес и тук у нас? Мога да кажа, че оцелявам добре.
не се оплаквам в никакъв случай. Може да съм късметлия, може просто да е резултат от работата ми. Обичам да работя и правя го с удоволствие. Не знам кое от двете, някаква закономерност или късмет, но съм доволен от съдбата си. Един малко прагматичен въпрос. Когато галерист се срещне с автор, първото нещо, което пита е какво си завършил и къде си завършил. Според теб като творец, важно ли е да си школован художник, за да рисуваш? Непременно условие ли? Важно е, но не е непременно. Значи, аз лично имам познати, които не са завършили нищо и смело мога да кажа, че на тях им е помогнало това, че не са завършили. Има и обратните примери. Има хора, които си имат нуждата от школовка. Всичко е индивидуално. Значи, завършването на дадено учебно заведение не е гаранция за развитие на таланта, не е гаранция за успех. В някои случаи може да помогне. Всичко е индивидуално. Като творец, интернет помага ли ти да достигнеш до ценители в цялата страна, а и навън? Не съм привърженик на този род техника, общо зато не се занимавам с интернет. Става въпрос за пласирането на творбите ти, за достигането на творбите ти до оценители. Или само разчиташ на познанства, на изложби? Основно на изложби. Изложби, излагани не само самостоятелни, а въобще излагани в различни галерии. Правил съм някакви опити с интернет, но там като че ли всичко се слива в един огромен информационен поток и от който я се отсея нещо, я не. Оптимист ли си за България? Да. Аз смятам, че България не е най-лошото място за живеене. Аз се замислете какви невероятни места има по света, където хора действително буквално умират от глад. Тук такова нещо няма. Е, трябва ли да непрекъснато да говорим, че тук е най-лошото място? То не е. Това е истината. Обзалагам се, че по време на откриването на изложбата мнозина са се хванали за младостта ти. Сигурно това са били най-честите думи, които си чул. Колко си млад, а какво си постигнал. И все пак наистина за крехките ти 20 и няколко години си се научил да създаваш почти реални образи от материал, който се обработва трудно. Разкажи ни за себе си и за пътя си в изкуството. Пътя ми премина през живопис, през пространствен дизайн, впоследствие нещата така натежаха в посока по-пластичните изкуства, каквато е скулптурата. Така вече станаха може би 5-6 години се занимавам професионално с това. От година, при година завърших художествената академия в София, специално с металопластика. И от една година работя точно това. А преди това учил ли си в средно училище, в което са ти дали основите? Да, разбира се, 5 години Националното училище по изкуството Добри Христов. Нашето варненското, значи ти е дало отскок. Е, да, да, там ми дадах една доста добра основа. И там живописта беше основното, обаче, което се занимавах. Така тя ми дали пък може би чувството за цвят и сега върху работите, които правят метал. 100% вече си сверил часовника си как в България оцелява един скулптор. Трудно ли е? Трудно е за всички. На нас не е още по-трудно. Защото това все пак е нещо, от което така, в такива моменти хората сякаш могат да се лишат от него. И трудно е за всички. И може би все пак инвестираш много повече в материали. Как си намираш материали? Как се снабдяваш? Какъв е пътя за... Разкажи за нашите зрители, какъв е пътя точно да намериш парчето, което ти трябва материал? Откъде? С ковачи работиш ли? Като напълни лаици ни, разкажи какъв е процеса на създаване на една творба. Технологията в това бронзо леене, което е този тип пластика, технологията е много дълга, като се тръгне от глината, гипсови кълъпи, восъчни модели, докато се стигне до лярската част, всъщност хората, които отливат нещата, и после обработка, патина, въобще процесът е много дълъг.
технологията е много в скулптурата. И така процесът за изработка на една работа е доста голям. И трудоемко е, може би това е и причината голяма част от младите хора да избягват точно скулптурата, да правят по-така живопис, графика, неща, които и по-бързо може би се вижда ефекта по-бързо, докато тук етапът е доста дълъг и не се знае накрая точно какво може да се получи след на места на лярите, примерно. След като си минал през академия, при всички положения ти си минал и през останалите етапи на изобразителното изкуство, рисуваш ли? Разбира се. Това е основата, това е всеки минал през рисуването и няма начин. В смисъл... Коя техника ти е най-близка? Ами, по принцип, така използвам най-често въглени, пастели, като цяло така гледам с по-малко цветове да боравя. От кой момент нататък прецени, че двоизмерното пространство ти е тясно? Помниш ли? Това се случва още, може би, в гимназията, когато тепърва започнахме моделиране на класически глави, релефи и така нататък. Още тогава започна така да се проличава, може би, интересът ми към пластичното. И вече в последствие това нещо се разви в някакъв начин. Виждам, че имаш поетична душа, защото долавям музикални инструменти в фигурите ти, долавям крилете на Пегаса. Пегаса знаем, че е символ на поезията. Това подсказва ли лирична душа? Ами тук нещата са малко така, как да кажа, двузначни. Може би някои от нещата са лирични, други така динамични и може би от тях хлуха и някаква агресия даже на моменти. Но да, може би... Призна си, въпреки че в първоначалната информация на нас ни бе представено, че автора, който твори картините, е по-лирична душа, а обратно скулптура е по-такъв железен. Всъщност тук виждаме и железния скулптор, виждаме и лиричната душа. Коня и бика, те са много древни животни, древни символи, използвани в всички световни символики. Търсени образи ли са? Те са търсени от десетки автори през годините в история на изкуството. Има десетки такива образи и всеки един от авторите, това е някакво предизвикателство, може би нещо, което изглежда на пръв поглед много показвано, виждано, преекспонирано, може би да направиш някакъв свой вариант на точно на тия теми. Това за мен е така, може би някакво като предизвикателство, което така през годините наблягам на това. Просто искам да ви помогна да извлека от тия на пръв поглед така много познати теми. Аз вярвам, че гените ни имат памет. Може би понякога дивото зове у нас. Когато за първи път се качих на кон да пояздя, имах усещането, че винаги съм яздила. Сигурно и ти по някакъв си свой начин усещаш събуждането на гените си и това, че някога си яздил кон или си се докосвал до конете, щом присъства толкова активно в тези, макар и няколко произведения. Много интересно ми е как стигаш до ценители, до хора, които ценят това изкуство и искат да имат в дома си нещо истинско, а не е закупено от сергията, първия кич, който са видяли. Значи именно точно галериите всъщност са местата, от които така хората получават информация за авторите и като цяло. И това са местата, които те могат да наистина да купят нещо стойностно. Съответно, всяка галерия, повечето галерии се работят с отделни автори и така нататък. Мисля, че това е мястото, където човек би могъл да вземе нещо. Как минава един твой ден? Еми, като цяло минава в работа. Натихо ли обичаш да работиш? Сам ли се затваряш на музика ли? По принцип, тези години в академията, които сме прекарали, така сме работили между хора,
по-скоро така, като екип и прекаленото спокойствие някакси на мен специално не ми действа много така позитивно за работата. И после работих също в ателиета, в който бяхме по 3-4 човека. Контакта между нас по някакъв начин така за мен специално прави нещата да се движат по-добре. Изкушавали ли са те визуалните електронни компютърни изкуства, защото те също много навлязоха, грубо да ги наречем 3D? Ами аз специално избягвам много работата с компютъра, защото в един момент почваш да се откъсваш от тази работа, с която се занимавам. И така, гледам да го прескоча това. Може би е твърде рано да ти задам този въпрос, но замислял ли си нещо монолитно, което искаш да направиш? Нещо, което да остане в родния ти град или някъде след теб? Нещо, което, когато хората минават около него, да си спомнят и да остава след теб? Е, това е наистина прекалено рано да се каже и да въобще да си, може би, да си помислям за такива неща. Дай да помечтаем. Ако някой ден се осъществи, каква ще бъде фигурата? Най-вероятно нещо свързано с морето, с Варна. Нещо, което да така да се запомни като за мен поне като някаква емблема, като някакъв символ, като някакъв знак. Да носи нещо в себе с някакво настроение такова. Нещо като фонтана Треви, Нептун, монолитна композиция с много коне. Да, може би нещо по-модерно, така като нещо, което да носи все пак духа на времето, в което сме живяли. Защото за мен специално е малко безмислено да се правят неща, които са правили, да се мъчим да правим неща, които са правени преди 200, 300, 500 години. Може би трябва нещата да си актуални, защото като се обърнат след време хората да кажат да, той е живял през този период, през тая епоха. Такава е била естетиката тогава. На жаргон казано, страната ни в момента е с двата крака в батака. Все пак оптимист ли си? Млад човек си и за мен е важно да чуя твоето мнение. Ами, факта, че съм тук и работя това,